Jedna бяхме. 29 съм бил. Има цели, майка му да еба, бе. Ети. Твоя So, good night. Стрели, успокой се, уласа, Виж, брат, те не струват перничка. Дай, стига, бе, брат. Смей ли се, бе? С бомбичката. Добре, да. Аз научих това как да го игра. Това са няма да му убиеш никога повече. Ай. Кой обичаш? Аз ти казвам, че повече на това няма да ме убиеш. Да видим. О, не,